Дневен център за пълнолетни деца с увреждания и защитени жилищи Оптима. Сърца и много любов, това показва този влог, който преминава пред Царица Роза. Фондация Сидър, това са семейните къщи и защитено жилище, управлявани от Фондация Сидър. Чак всяко дете и младеж получава уважение, подкрепа, индивидуална грижа и възможност за пълноценен живот, каквито заслужава всяко дете. Отново хора с много големи сърца, които помагат на тези, които са в нужда. Много да ги аплодираме за това, че са и нас. Започва и влогът на предприемците, основните училища в града, дами и господа. И първите те развият от основно училище Христи Хилендарски, разпиват облика на модерното и съвременно училище. Отново те показват, че са забавни, а в училище е много забавно. Бъдете и шумни сега! Ай! Силно посреща ви основно училище Мати България с европейски облик. Виждате как са облечени, дами и господа. Те са много шарени и отново показват, че забавлението и част от образованието. Отиваме при един прекрасен блок. Сега е време да ви представи основно училище Никола Вапцаров. Те са наследник на първата гимназия в нашия град, аплодисменти за тях. Облечени са като Мики Маус, искате ли снимки, страхотни са, така че ги правете с тях. Аплодисменти за малките пановници. А сега много шумни аплодисменти за основно училище Георги Кирков. Това е мястото, от което започват мечти. Тук се създават нови хоризонти и се твори красота. Японски чадъри и прекрасни ученици, които преминават, усмихвайки се пред вас. Продължаваме с следващите училища. Антон Страшимиров, облечени, като можете ли да познаете какво? Искаме пчелиците горе, ръчички тайна за пчелиците горе, горе, горе. Ето ги тях! И те раздават на своите официални гости и на гостите на казанът. Може ли това е челен метод Рози? Основно училище Георги Кирков със своя специален поздрав към Царица Роза. Следват малките пчелички от Антон Страшимиров. А вие отново сте Мики Маус, основно училище Чудомир. Силни аплодисменти и за тях наистина са уникални, много автентични, истински Мики Маусове, казълъшките Мики Маусове. Шармантни са те и това е основно училище Кирил и Методий, село Копринка. Загадъчни и магнетични, но това не им пречи да бъдат шумни. Основно училище Петър Берол, село Шейново със своите маски от Венеция преминават пред вас. И да, фестивалът в Венеция може би съвсем скоро ще дойде и тук в Казанлък. Само виж колко са чудесно облечени и маскирани. Основно училище Свети Климент, Охридски град Кръм. Нека да ги аплодираме, бъдете шумни отново със своите цветни маски, но идва Обединено училище Свети Кирил и Методий в Ръжена. И вятърата в техните коси, нека да ви видим с високо вдигнати ръце. Отново венециански маски. Аз съм сигурен, че този фестивал ще бъде още по-красив от следващата година. А ето ги древните тракийски принцеси от отвореното училище в Енина. Село Енина. Виждате ли ги с тракийските одежди, преминават от официалните гости и представица Роза. А сега и град Шипка, основно училище Свети Кирил и Методий, аплодисменти и за тях. Те носят тракийската маска, най-голямата златна маска в България. Убедени сме, че знаете за нея. Разкрита именно в долината на тракийските владетели. Идват и от основно училище Василевски Бузовград. Те са много цветни, нека да видим ръцете ви горе! Кънчево! Основно училище Свети Кирил и Методий, Кънчево. Не забравяйте и вие да ги аплодирате, защото те са много цветни, така както е цветна нашата прекрасна розова сцена, а ние сме пък много шумни в нейна чест.